сега ще играя на Майнкрафт с Хрисиро. Кажи здрав. Здравейте! Да. Хора, има пазител в мините, който става като сянка, удрани и после си тръгва. Много яко. Да, мен малко ми е страх. И така, както виждате, това е изоставената мина в миналия епизод. Ела, помощ! Помощ! Трима пазители! И са ми наточили мерника. Не е страх ми. Аз се шибе. Броня. Да. Как се нападат пазителите? Имат нещо като лазер и просто се прицелват и те нападат. Ела тук. Знам го това. Ела тук, трябва да ги убием. Ще ти дам... Имаш диамантен меч, използвай го. Къде са те? Страх ми. Ето ги! Ела тук, следвай ме. Следваш ли ме? Да, съм за теб. Ето ги. Това завой тук. Пази се, ще ти вземат живота. Не, трябва да се пазиш също. Умри! Помощ, Хриси, помощ! Умирам! Стига, бе. Жив ли си? Да, жив съм още. Аз умрях. Ама ти можеш да вземеш материалите, ако искаш. Добре, чакай. А може ли често да вземеш храна? Ако можеш. Аз ще взема, разбира се, храна. За теб и за мен има нещо, аз съм... Ще взема много храна. Мали, мила, за първи път имам някакви рубини. Ай! За малко щеш да ме цели с лазер. Бързо! Чакай, ще изключа мобовете. Що бе? Яки са? Ще го включа на изи. Ами те са изи. Чакай, мисля, че го убих. Донесох ти храна. Сега да се гмурна ли при теб в мината? Чакай, къде си? Ами слизам сега, нали ти казах, че умрях? Давай. Добре, Ми сега... трябва спешно храна. Ами ще ти я дам на миго... ето те. Зомби! Умри! Зомбито! Използваш ли диамантения меч? Крипър! Ужас! Използваш ли диамантения меч? Да, използвам го. Стига, бе! Проклет крипър го мразя. Плюс на теб ти трябват повече. И... Оп. Благодаря. Дам ти хапна. месо. Благодаря. Сега чакай, как ли... Ели го? Колко месо имаш? Много ли? Имам 2 стака. Ето ти още. Един момент да ти дам айтамите. Дай. Добре, чакай. Дръж това месо първо. Ето яйцата. Чакай. Ето ти яйцата. Трябва ли ми? Нека да използваш. Ти си на креатив. На креатив ли съм? Не знам. Добре. Не знам дали съм на креатив. Бониран ли съм сега, че не знам? Да ме виж. Ами да, брониран. Благодаря. Сега си... Чакай, забравих, че имам някъде ендър чест, ама забравих къде беше. Ти си свободен да се наядеш, бе. Ама аз съм на survival, наистина. Не, и аз също съм на survival, ама просто в момента търся проклетия ендър чест. Ма не го откривам. Къде е проклет? Какво беше често, само да попитам? Ендър чест е доста як чест, където, например, слагаш ендър честа някъде... представи си, че слагаш... Това като игра ли се използва? Ами, по-точно ендър честа може да телепортира айтамите към друг ендър чест, но не може да се телепортира
но не може да телепортира други айтъми към друг Ender Chest, ама. И той Ender Chest е някъде в мината тук. Не съм много сигурен. Ама... Ами аз видях един обикновен чест. Виждам месо под земята. Сериозно? Да, не се шегуваме. Лам на моето място тук. Мини през една тук. Един момент, само да си забравих, че имам една друга броня, където я намерих в един чест. Ползвай диамантена. Или аз мога да ти дам част от моята. Еладе. Чакай. Слушай. Да, виждам те. Дали ме следва, ще питам. Гледай, къв красавец съм! Кошмарно! Мамо, си изглеждаш като готвач, чието готвач, чието репутация е сридната от зомби. Да. Или по-скоро баба. Айди, ела тука, виж ме. И сега, и 2, и 3 скок. Сега трябва ти да скочиш. Не се страхувай от високото, айде, скачай. Ето тук под земята си. И виж, под земята има месо. Видя ли? И аз слязах. Взех 64 месо. Защо се удряш? Не се удрям. А какво става? Що светиш червено? Да те освободя ли? Аз се спасих. Да, браво. Аз ще се качвам и ще отида в къщата да ставя... Не, чакай ме! Една пажина ме оплети и съм набавен. Идвам. Добре. Това на къде води това нещо? Айде да ходим. На къде сме? Ей! На къде сме? След... Ето те. Не, къде сте? Направих си стълби. Айде, качвай се. Да отидем в къщата. И му поздраво да отидем в къщата. Да. А кога ще играем в моя сервер? Да знаете, хората има и епизоди в моя сервер. Да. Аз съм играл доста пъти в твоя сервер. Ама не си се развил много. Ти дори не си направил къщата. Да, знам. Аз ще ставя тези айтами. Аз не мога да бъркам в честа. Броня. Ей, ти имаш лапис лазули. Да. Ти имаш лапис лазули. Не трябва да има... Не ми вземи нищо често. Знаеш ли колко време ми отне да взема тези неща? О, лапис лазули, дай да го взема. Сегувам се. Добре. Аз се готвача. Какво искаш? Папица, аз мога сам да се сготвя. О, яйце, видях яйце. Да. Ще те замерям с него. Ще готви се на бомба от яйце. Готов ли си? Гледай към мен. Не бе, не мъдна, ще бъде яко. О! И ти ли го видя? Дръпнах си го в главата и порасна малко бебе. Кой искаш, ма? Ето! Това е суперско. Чакай, аз ако това, че ще ти предложа безплатни нещица. Само да изляза от това проклето море. Помощ! Един крипър ме бие. Един момент. И помощта идва. Дай тюта с гащи. Умри. Ужас. Помощ! Аз не мога да Той се цели. Крисва!
Оф. О, мъга, човек, ставата ти се бъгна. Мъга survival. Казвам ти, омага. Омага. Така ли така сървъра? Скелето ми целеше зомби. Айде, зомби, ела при тати да изгориш. Имам един проблем, ела да видиш проблема. Засегнах в една дупка. Оф. Да. Ела да ми помогнеш. Моля те, виж ме. Ела. Държа те. Или май не те държа. Браво. Сега искам пак айтемите си. Добре, скочи долу и ще ги взема. Добре, Чакай, аз имам камък, ще се кача с камъка. Ама взели ми айтемите? Да, те са в мен. Какво правиш? Качвам се нагоре. Какво стана? Какво стана, бе, Вики? Аз скочих, бях на едно сърце и после умрях. Ето те! Дръж айтемите! Дръж айтемите! Давя се! Помогни ми! Къде си ти? Чакай, Чими! Давя се с... Поне се давя с теб. Владя ти! Помощ! Давя се! Издърпай ми ръката! О, чакай, аз нямам такава. Безплатни айтеми! Не! Идвам пред теб! Идвам да бъда с това. Сложих си работния костюм. Не те ли е срам да правиш такива глупости? Ела да видиш моята мина. Аз направих мина. Къде? За 5,3 секунди. Къде си? Мисля си, че там. Някъде, в някаква дупка с мини. Не ти виждам името. Нито пък аз. Къде си? Да те разтърся. Не ти виждам никъде. Гледам долу нямат. Ема не съм същата мина, аз си създадох нова. Ама аз нали умрях бе под водата. И сега и аз не знам къде съм. Аз съм се телепортирал някъде. Да. Да намеря. Ти на пустиня ли си или си на гора? До къщата съм. И отивам. Абе, къде отивам? Тук трябва. Аз да ти кажа, мисля да направя следващия епизод плаж. Краш ли? Плаж! Паш? Стражари и клаш. Не! Да си направя едно моренце. Чувам нещо. Ти да не си ни видим. Какво? Ти да не си невидим. Hello! It's me! Абе си яко. Чакай. Виж нещо, чакай. Тя ме погледни, би ли ме помер? Я дай някаква заповед да копая нещо. Чакай. Виж. Сила! Кажи ми колко дълбока дупка искаш. Я гледай към мен и ми кажи колко дълбока дупка искаш. Да стигнеш до Недър. Добре. Гледаш ли ме? Да. Аз съм световен рекордьор по копаене. Ай! Ти какво правиш там? Копая. Да ме копаеш с мен. Аз излязох от света. Добра ли беше дупката? Стигнах до Недър. Ябада. Я скочи в моята дупка. Един момент.
Ябадабаду! Тази дупка ви е само зло. Ябадабаду! Ти виждал ли си моята водна парзалка? Този епизод ще го кръстя Лодорийска война. Пази се! Къщата ми! Направи стимита до къщата. Не ти ли харесва? Поне не прави дупки на къщата, моля те. Това ми е единствената къща. Има 1 милион айтама и си ги пазя. Поне гръмни и то с малък остров с пясък. Да го взривя, не ти ли харесва? Ама не заревявай къщата. Заявявам до къщата. Дали е проблем? Да, къщата е по-надалеко. Ела да видиш експлозията. Кабум! И... Аз умрях на креатив. Как е къщата ти? Добре ли е? Добре за сега. А мината как е? Яка ли е? Я почакай. Не, мината ми не! Не! Записваш ли нещо? Записваш ли ви? Аз записвам в момента. О, ясно. Да, в момента всички ще гледат простотиите на този свят и аз ще вижда. Искаш ли да поплуваме малко? Ма, чакай. Ела за малко на острова. Ела на последния остров. За малко. Слушай, имам една изненада за теб. Гледай към мен. Кабум! Виж, нали искаше да си отиде острова? Чакай. Айде да го направим вулкан. Може да го направим вулкан. Гледай, бате. И аз стани на Survival да видим как ще успеем да избягаме от тук. Аз имам честа да експлодирам този остров. Малък, който има мини чудовища. Помитам си крушите. Уху! Гледай каква красива гледка. О, да. И? Яко е да умреш на креатив с 6. Да. Аз па не умрях. Изяш се. А Вики, разкажи как ще снимаш и в моя епизод. И ти ще снимаш и аз ще снимам. Да. Айде, палиме! 3, 2, 1. Честита нова година! Чакай, къде си? Аз съм на остров. Не, към моята къща! Не! Аз преди милион години се опитах да направя всичко перфектно. Смит! TNT! Идва TNT доставка към къщата ти. Къщата ми ще си отиде. Има много досадни чудовища. Я ги включи на максимум и аз да ги отрепна с динамита. Добре. Ще включа на невъзможно. Виж колко ти направих около дома ти. Къде ти е дома? Ето го TNT-то. Цяла армия. Виждаш ли TNT-то ми? Не. Ами ела до къщата и ще видиш как ще избухне. Аз си правя крепост от TNT. О, избухва! Я гледай! Бъдна! Това много яко. Какво стана, бе? Гледай дупката! То сумата и прасета умряха. А къщата? И тя умря. Добре, мисля това да е края за моя сървър. Разрешен от Хриси Рок. Браво на къщата ти няма покрив!
Браво на тебе, Хриси, ще си изтрия този свят и всичко и сами бъгна. Чакай, виж сега сървъра, къде е дупката и виж сега къщата къде е. Ами аз не мога да направя нищо, аз бъгнах. Чакай. Единственото, което виждаме отдолу, лава и камъни и лава. Добре. Уф. Аз па мисля това да е за епизода, защото го направихме 20 минути. Браво, Вики, направи дълъг епизод, радвам се. Да. И това беше за целият епизод. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се и goodbye. Кажи чао, Хриси. Чао!